След този шедьовър на българската тротуарна журналистика и песен, ще се насочим към един шедьовър на българската музика. Нека посрещнем в студиото на Срещу новините очарователната Теди Кацарова. Аплодисменти! Още! Ядай, Теди! Аз ви нося нещо! Какво ли носиш? Така, нося ви едни коледни сладки, които са от... Знаете, аз живях в Финландия, имам връзки с дядо Коледа там. Значи той лично ги е правил. Специално са ги направили от работилницата шведски. Водка има ли в тях? Водчица. Чакай, ще взема. Ще видите след Ти предаването. какво правеше при него? Снежанка ли му беше? Благодаря. Лично ли беше при него? Вижте, малко съм прекалено тъмничка за Снежанка, Добре си. Вписваме се. Особено за нашите снежанки са бели, скандинавските сигурно са по-мургави. Те са съвсем, да. Преди малко си говорихме по темата за това дали празнуваме цивилизовано. Цивилизовано. Ти пускаш ли пират цивилизовано? Браде, пускаш ли пиратки? Ще пускаш ли? Купила ли си? Не, въобще. Нямам такива желания за пиратки. В Финландия имат ли пиратки? Там значи на Нова година става мазало. Само това ги интересува, да се напият и да пуснат пиратките. Нищо друго не ги вълнува. Ние финландци ли сме тогава? Ма ти наистина си финландец, преди малко казахме и Не, чакай рапираш. сега. Той беше все пак... А това с псуването на финландците, където ходят по къщите и ти викат смърди ти къщата, вярно ли е? Няма такова нещо. Преди малко така си говорихме. Не, имахме посещение от един дядо Коледа, който беше... Ваша възраст. Да, там има дядо Коледа. Сме стари ли? Не. Чакай малко. Значи ти си дошла на гости и почваш глупостите. Жанке, какво си правила с този дядо Коледа? Чакайте да ви обясня. Има дядо Коледа на повикване. Това е професия. Всяка година... Компаньони! Ужас! А за снежанки на повикване? Не, снежанки няма, но дядо Коледа има там. Има. И всяка година имахме различни посещения. Ти си викала различни дядо Коледа? Различни си виках. И най-смешното беше, че едната година беше супер млад. Аз исках да ви направя комплимент, ама вие Да, ти почва с дядовците. Айде сега. И беше толкова пиян, че не можеше да прочете имената на самите подаръци. И общо взето някакси... Идеално! Леко ни ги поразбърка, но да. Честно да ти кажа, те и дядо Коледа така го рисуват за червен, но все едно, че отдари от две ръки и току-що сигурно... Типично, да, там. Не ръки със сигурност, водка със сигурност. И ти затова направи такава песен, защото си фейк на дядо Коледа, нали? И съм заобиколена от джуджетата Руди, Дули, Муден и Кукушев. Чудесен повод да видим малко песента. Да видим. Колеги, да завъртим ролката. Аз не искам нищо, вече имам всичко. Твоето сърце до мен тупти. Туп. И тихо е снега вани. Никой друг не е за мен. Искам те. На кого беше идеята на Руди, Дули, Муден, Кукушев или твоя? Чия джуджанска идея беше? Ами, от мен дойде идеята. Да, просто много бързо всичко стана и се роди една прекрасна песен, която я заведихме с много готино настроение, защото всичко стана за един ден. Снимахме клипа, записахме песента. За един ден си измислила песента, обадила си се, записали сте клипа и... Значи обадиха ми се две момчета с готова песен и казаха така и така, имаме песен, искаш ли да я... Ти им открадна песента и направи с тях. Тя ми кажи, вярно ли? Не, предложиха ми. Предложиха ти я сами. Вярно ли е, че си предложила на Руди, Дули, Муден и Кукушев по Фейсбук и те дълго време са си мислили, че е майтап? Точно така. РДМК. РДМК. Да. Интересното е, че в началото и аз им обърквах имената и се чудех как да ги намеря по Фейсбук и последното име, което помнях, беше Кукушев. Бубушев. И по Кукушев ги намерих. По Кукушев намери останали. Но се оказаха страхотни. Кажи го бързо. Руди, Дули, Муден и Кукушев. Браво! Това е Снежанка и четирите джуджета. Виж какво, ние и с него сме си писали в скайп. И то мръсни неща. Не, имам и голи снимки само.
Така, сега, напазарува ли за Коледа, защото това после ще си... Напазарувах за един ден в рамките на 4 часа. Докато снимаше клипа? Вчера. Чорапи ми трябват на мене. Купи ли ми чорапи на мене с коси? Имам 4 чифта, но всичките с цветя. Ама за кого са? За подаръци ли са? Не знам, не, аз така съм си ги купила за такива като вас, ако нещо ми остане време. Ето ми. Защо чорапи не ни донесе, ми носиш тук? Не, и това също е вкусно. Бисквитки, по-добре. А после ще направиш ли песни за други празници, след като мине Коледа? Примерно за Трифон Зарезан, за Великден. 2 февруари. Да, Йовден, Димитров ден. Ами, Ханука. не знам в интерес на истината. Аз много пътувам вече до Катар, така че може там нещо да взаимодействам, някаква такава с Фередже. Те как празнуват в Катар Нова година и Коледа? Не я празнуват, между другото. Не я празнуват? Да, не я празнуват. Те си имат друг празник и там е забранено да се яде целия ден в техните празници. Това за всеки ден ли става въпрос? Ами лятото беше на плюс 50 градуса. Ти е забранено да ядеш, да пиеш навън, никой да не те вижда, защото са страхотни глобите. И това е техния начин на празнуване. Те ядат след 6 и Всичко така. е забранено. Това е Всичко празник. ти е забранено, да. Но толкова ми харесват нашите празници, че това е и... Да, много всичко ме държи в България. Просто... Добре. Искам да те питам как е. Уточнете са! Уточняваме се. Исках да питам, аз знам, че си имаш приятел грък. Научи ли го да пие ракия? Той е живял 4 години в България, даже български говори вече. Ракия! А ти лозо пиеш ли? Ами, аз не съм по пиенето, но опитвам се така, но хич ли ми е точно. И си взела грък, за да ходиш често до Гърция на море, това е ясно. И получават много кредити. Аз много обичам да ходя в Турция, но той има някакви такива задръжки за Турция. Гърция и Турция е нещо много явно. Окей, сега да не говорим за политика, говорим за празници и за песни. Сега, какво прави големия кораб? Как е? Или по-скоро кораба майка? Кораба майка ми сви пердетата от къщи и замина да оправя вилата, защото реши, че... Какво реши? Да се изнася за Реши, че трябва да се направи всичко за Коледа, да е хубаво там, за да си празнуват всички. Много хубаво. И аз останах без пердета. То през зимата не свети много. Останах без пердета. Ама без пердета как ще направиш внуче? Тя не мисли. Стяга ли те за внуче? Кажи. Ами... Как да го направя това внуче, като приятели ми е в Катар? Ние сме тук на разположение. Винаги. Ако имаш нужда от Сигурно нас. по Фейсбук някак си може включване, интерактивно нещо. Пожелаваме ти внуче да си имаш скоро и всичко друго да се аз да си го върне. имам. Да. Естествено. Това ще е яко. И тя да има внуче вече на тези години, ще е страхотно, Господи. Виж, на теб ти казаха Чичо, аз Ама, нали, вероятно как и се внучи ще имам. Той се обиди, пък сега ще и прави. Така, както и да е. За съжаление, времето ни изтече като една песен време. Да, какво да се направи. Преди обаче да се разделим с Теди Кацарова, е редно да я подираме шумно!